Здравейте от BMW Auto Repair Center. Току-що подкарах тук 4 от лявата страна батерии. От първа до четвърта. 5 утре ще я свързвам. Другите 5 работят отдясно в паралел. Остава съм жива само 5-та батерия. В момента взимам от тях енергия 8780 вата, 8600 от другата. Тук е на два порта. Единия са левите, единия са десни. И връщам в мрежата на сервиза, което всъщност сега ще видите какво е. Ето тук 16 кВт отиват в сервиза. Ето къде отиват. В ето агроват нисковолтов. В неговия волт изхода му, обаче изхода може да бъде и вход. И в момента зарежда батерията с 14,4 кВт. Тук мрежа няма, защото е отрязана. И ето в JKBMS групата имаме около 200 ампера. Тук в тая има 46 ампера и в тая 25. Микрогрида работи.